Здравейте на всички и добре дошли в канала на SmartphoneBG. Днес е петък, денят за SmartCheck. SmartCheck, какво може би е това? Най-вероятно вече знаете. Шоуто, нашето седмично шоу, в което разглеждаме всички нови смартфон новини. Доведи северното сияние в твоя сетъп с GDX Aurora. Изключително тиха машина с 160 мм перки за максимално охлаждане по време на най-тежките игри и работа. Елай, избери от Desktop BG. Днес ще започнем с това, че от Apple официално обявиха кога ще се състои тяхното събитие, на което ще обявят новите iPhone 16 и не само. Събитието ще се казва It's Glow Time и ще се състои на 9 септември. В него ще бъдат официално представени новите iPhone, новия Apple Watch Series X, което ще е тотално обновен нов смарт часовник от Apple и новите AirPods, слушалките им. В почти всяко едно издание на SmartCheck разглеждаме нова изтекла информация за новите iPhone 16 и вие най-вероятно вече сте добре запознати с това какво точно ще представляват тези нови смартфони. Миналата седмица попаднахме на изтекла снимка на дъмитата на Pro вариантите на iPhone 16-ките. На тази снимка видяхме един нов цвят, който аз предположих, че ще е златен или пък бронзов, обаче всъщност този цвят ще дойде под името Desert Titanium. Все още не е сигурно какъв точно ще е този нов цвят или пък как ще се казва, дали ще е златен, дали ще е дезерт, дали ще е бронз, дали ще е роуз, но да, ще е по-кафеникъв отколкото златен. От Apple се готвят новата им 16 серия iPhone да е доста успешна, защото в интернет изтича информация, че те са се подготвили с доста повече бройки отколкото минали години. За да сме по-точни колко повече всъщност са тези iPhone, става въпрос за около 30% повече бройки. Като от Apple тази година са се концентрирали в производството главно на Pro и Pro Max модели. Добре, Apple сегмента тази седмица ще е по-кратичък, защото сме обърнали адски много внимание на тези телефони през миналите седмици и ако не сте толкова запознати с това какво ще представляват новите iPhone 16, може да отидете да разгледате предишните епизоди на SmartCheck, защото наистина сме им обръщали адски много внимание. Вече сме почти на 100% сигурни как ще изглеждат тези смартфони и какви нови функции ще ни предложат, но все пак с нетърпение чакаме събитието, за да видим официално какво ще ни предоставят от Apple. Може и да има някакви изненади, аз лично най-нетърпеливо очаквам новия смарт часовник Apple Watch Series X, защото мисля това да ми е първия смарт часовник и като цяло мисля, че от Apple ще направят нещо доста грандиозно и интересно с реновацията на техната нова линия смарт часовници. От около месец цялото смартфон общество е полудяло по новата концепция на сгъваеми телефони, които се сгъват на две места. Всичко започна след като изтече една снимка на един от шефовете на Huawei, който държи такова устройство и тази седмица разбираме, че още няколко компании всъщност ще пуснат такива устройства на пазара, които устройства даже може да бъдат пуснати до края на тази година. И не само до края на тази година, ами в идните 1-2-3 месеца. Разбираме, че Oppo, Xiaomi и Tecno всъщност работят по такива устройства от доста време и сега вече са се задействали към това да ги приведат в истински продукт, който ние да можем да си купим. От Tecno даже пуснаха официално видео, в което представят това ново устройство. Аз още миналата седмица казах, че нямам търпение да ги видя тези устройства и как ще се справят в дивото, в реалния свят, сред хората, защото според мен това има шанс да изстреля целия смартфон свят в тотално различна посока. Една друга интересна концепция, за която се говори от доста време и която даже се очакваше да бъде имплементирана в iPhone 15, след това в iPhone 16, е, че именно ще започнем да виждаме телефони без копчета. Сега обаче разбираме, че Xiaomi всъщност работят върху истински такъв продукт, който също можем да видим съвсем скоро време на пазара. Това, че сега едва разбираме, че Xiaomi работят върху такова устройство, не означава, че всъщност доста други компании не разработват такъв тип устройства зад кулисите. Както явно се случва и с сгъваемите телефони, които се сгъват на две места. Но да, светът, технологиите и всичко около нас се развива устремно и нямам търпение какво ще излезне и какви ли неизвръщения ще видим в бъдещето.
Една голяма софтуерна революция, която също очакваме с нетърпение, е новият Android 15, който официално разбираме, че ще получат новите Google Pixel и не само, и други Android телефони през октомври месец. Пряко свързано с новия Android 15, може би ще е събитието на Samsung, което ще се състои на 3 октомври, което ще е тяхната девелопър конференция. От Samsung на това събитие ще говорят главно за софтуерни промени и апдейти по техните устройства и може би главната звезда на шоуто ще е новия One UI 7. Разбира се, ще има много говорене и за изкуствен интелект и за интеграцията на изкуствен интелект, на още повече изкуствен интелект всъщност, по всички техни устройства. Така че да, предстоят ни доста интересни събития и обявяването на доста интересни устройства, така че до края на тази година определено ще има какво ново да видим в света на технологиите. Изтекоха и снимки на Google Pixel 9a, което, както може би знаете, ще е най-бюджетния Google Pixel 9. От тези снимки виждаме доста акценти, пряко свързани с новата генерация Pixel 9, което е разбираемо, разбира се, само където на гръбчето на този телефон Google Pixel 9a виждаме една доста добре изглеждаща камера, която е плоска, почти на нивото на целия гръб. И като цяло по външния вид това е може би единствената разлика, която го различава от базовите Pixel 9 и отново очакваме този телефон да излезне към края на тази 2024 година. Също така на пазара се появи и Барби телефон. Този Барби телефон идва от компанията HMD и е базиран на Nokia 2660 Flip. Това е много сладко флип телефонче, което е с копчета и честно ви кажа, аз не знам кой би си го купил. Единствените хора, които си представям да използват това устройство и да му се наслаждават, са или малки деца, или доста възрастни хора. Наистина много странен продукт, даже в комплекта получаваме Барби стикери, Барби перлена каишка и също така Барби кейсчета. Даже кабела за зареждане е розов. И разбира се, че и целият софтуер също е Барби. Искам също така да ви кажа, че в нашия сайт в момента тъкат Back to School намаления, които ще продължат до 23 септември. Има намалени както смартфони, слушалки, всякаква смартфон периферия, до лаптопи, компютри, монитори и каквото още може да се сетите. Оставям линк отдолу и препоръчвам да отидете в сайта и да разгледате, защото наистина има много, много добри оферти. И така, това беше тази седмичния смарт-чек и всички най-нови, топли и интересни смартфон новини. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не изпускате съдържанието ни. Също така, може да отидете да гледате и другите видеа в канала или пък другите издания на смарт-чек. Чао от мен и ще се видим пак скоро.